Три лесни рецепти с картофи, бързи, евтини и много вкусни идеи. Рецепта номер 1. Картофени кюфтенца на фурна без пържене. Необходими продукти за 4 порции: картофи 800 г, лук 1 глава, яйца 2 броя, магданоз 2 супени лъжици ситно нарязан, настърган кашкавал 50 г, зехтин или олио 2 супени лъжици, сол 1 чайна лъжица, чесън на прах, черен пипер на вкус, галета около 4 супени лъжици. Начин на приготвяне: подготви картофите, обели ги, свари в подсолена вода 20 минути до омекване и ги намачкай. Смеси съставките, добави лук, яйца, магданоз, чесън, кашкавал, сол и черен пипер. Ако сместа е мека, прибави 2-3 супени лъжици галета. Оформяне на кюфтенца: с мокри ръце оформи топки, леко ги сплескай и оваляй в галета. Изпечи: подреди върху хартия за печене, намажи с зехтин и печи на 200 градуса за 20-25 минути, като ги обърнеш по средата. Хранителна стойност на една порция: около 3 кюфтенца. Калории 260, белтъчини 9 грама, въглехидрати 38 грама, мазнини 8 грама, фибри 4 грама. Подходящо за бърза и евтина вечеря или обяд. Вегетарианци, ако пропуснеш кашкавала, и за постно меню. Здравословен вариант вместо пържени картофени кюфтета. Рецепта номер 2. Пълнени картофи с яйца и сирене на фурна. Необходими продукти за 4 порции: картофки 4 броя, големи, около 1 кг общо, сирене 120 г, бяло саламурено или извара, яйца 4 броя, зелен лук или магданоз, нарязани на ситно, масло 30 г, сол на вкус, черен пипер на вкус. Начин на приготвяне: свари картофите, измий ги, вари цели 15 минути до леко омекване, после ги разрежи на две и остави да изстинат. Издълбай. С лъжица извади вътрешността и я намачкай с вилица. Приготви пълнежа. Смеси вътрешността с сирене, масло, магданоз, сол и пепер. Напълни лодките. Сложи сместа в половинките, направи кладенче и добави по едно яйце. Изпечи. Подреди в тава с хартия и печи на 190 градуса за 20-25 минути до златиста коричка. Хранителна стойност на една порция: 2 половинки. Калории 310, белдачини 15 г, въглехидрати 28 г, мазнини 15 г, фибри 3 г. Подходящо за бърза и вкусна вечеря или закуска. Деца и възрастни, обичана комбинация. Рецепта номер 3. Картофи на фурна по-селски с подправки и хрупкава коричка. Необходими продукти за 4 порции: картофи 1 кг, чесън 3 скилитки, лук 1 глава, зехтин или олио 3 супени лъжици, подправки: червен пипер 1 чайна лъжица, розмарин сух или свеж 1 чайна лъжица, риган 1 чайна лъжица, сол 1 чайна лъжица, черен пипер половин чайна лъжица. Начин на приготвяне: подготви картофите, обели или остави кората и нарежи на лодки или шайби. Мариновай. Сложи в купа, добави зехтин, подправки, лук и чесън. Разбъркай добре. Изпечи. Подреди в тава с хартия и печи на 200 градуса за 35-40 минути, като разбъркваш по средата до златисти и хрупкави картофи. Хранителна стойност на една порция: около 250 г. Калории 280, белтъчини 5 г, въглехидрати 48 г, мазнини 8 г, фибри 6 г. Подходящо за
гарнитура към месо или риба, лека вечеря със свежа салата, веган и вегетарианско меню. Ако ти харесаха рецептите, абонирай се за канала ми за още вкусни идеи. Благодаря!